Какво е дом? Там, където можеш да бъдеш този, който си всъщност. Такова място за мен е ада. Земята ме отекчава, но често съм там по работа. Пълно е с безброй нещастници, които опират до мен. А моята помощ... Моята помощ струва скъпо. Липсва ми раят, но знам, че задачите не могат да чакат. Единственото свободно време, което имаме тук, равнява се на един земен час. Защо ти е толкова трудно да се отказваш? Ще изгубиш. Играта? По принцип. Спри да ми заставаш на пътя. Тогава не ми давай поводи за това. А между другото, за къде сте докарал толкова, Ливия? Световец ще взема душата на един бизнесмен. Вече не можеш да го спасиш. А като гледам как върви, накрая аз ще бъда победител. В играта? Хората често си питат, има ли пряк път към щастието, пряк път към успеха, пряк път към любовта. Можем ли да избегнем трудностите и да си спестим болката? Можем ли да надхитрим съдбата? Такива въпроси задавах и аз по това време. Един от малкото ми приятели замина да учи в Ню-Йорк и от тогава сякаш забрави, че съществувам. Или може би сама го отдалечих от себе си. И без да знам в какво се забърквам, прекия път сам ме намери. Реши ли най-сетне какво ще правиш? Няма ли друг начин? Объркана съм. Страх ме е. И двамата сте страхливци. Има много пречки между вас. Но ако искаш накрая да бъдете заедно и той да се свърже с теб, магията е единственият ти вариант. Дала съм ти твоята част от ритуала. Действай. Не може ли с теб да се срещнем на живо? Може би след време и вземи се стегни. Сама твърдиш, че обичаш това момче. Докажи, че си готова да се бориш. И все пак, виждате ли с начин да се боря с този огнян? Моля ти, сам не върши глупости. Пак и ще ме получаваш. Ти влюбвал ли се някога истински в някого, че да знаеш какво е? Всъщност, няма значение. Успех в начинанията и бъди щастлива. А ти, есента ли заминаваш? Всъщност заминавам. Още тази седмица. Искам да се настаня от сега в квартирата и да свикна с новия град и да започна семестъра. И нещо от мен. Ние няма да се спогуваме, Ардек. Ще си пишем и ще си говорим, въпреки часовата разлика. Ще имаме толкова много да си разказваме.
Трябва да се махам от тук. Не е редно да правя този ритуал. Огня ли търсиш? Няма го. Защо не пиеш нещо? Ти не разбра ли най-сетне, че не можеш да надхитриш съдбата си? Прекия път е една лъжа и води до... Не всеки, който ти помага, ти мисли доброто. Анжела, Пази душата си. Ти не си. като другите. Какъв странен сън. Странно. Нали прекрачих ритуала? Не е възможно да е подействал. Сигурно е осъзнал, че ме обича. Няма ли да затвориш? Коя всъщност си ти? Чак сега се осмели да попиташ. Разбра ли докъде води прекият път? Това е кошмар, който сама реши да приемеш. Прекият път често е разочароващ, но всъщност има лек за болката ти. Разбирам агонията ти. Дори малко ти съчувствам. Вече нямаш нищо за губене. Това не може да е истина. Да видим. Любимият ти те предаде. Може би никога не те е обичал. И накрая избра
Нея. Горката. Каква нещастна съдба имаш. Очакваше се. Винаги е била принцесата, а ти пепеляшка. Сама си затънала в проблеми, загуби, съмнения. Замълчи! Вече май на себе си не вярваш. Истината боли. Нима искаш просто да съществуваш. Вече нямаш нищо и никого. Навярно, той ще остане с нея. А ти беше готова на какво ли не заради него. Дори накрая прояви благородство и избра да се откажеш от магията, само и само да не му се случи нещо лошо. А той... той... 5 пари не е давал за теб. Няма какво да правиш в този свят. Какво искаш от мен? Искаш да ме убиеш ли? Че за какво ми е да те убивам? Не. Предлагам ти да дойдеш с мен. И аз стига си се самозалъгвала. Да не мислиш, че ти помогнах просто така. Независимо какъв е крайният резултат, трябва да си понесеш последствията. В момента единственият ти избор е да дойдеш с мен, без излишни въпроси. Или да изгниеш съвсем сама в този свят. Всеки изминал ден ще става все по-тежък и по-тежък. И по-жалък. Дори на онзи твой уж приятел, който замина да учи в Ню-Йорк, не му пука за теб. Вече не си нужна никому. Хайде де! Не виждаш ли, че ти правя услуга? Ало, мамо. Звънях ти скоро, но не ме вдигаше. Всичко наред ли? Наистина. Много се радвам. Виж, искаш ли да ти звъна малко по-късно, защото сега съм навън? Да, до скоро. Не съм съвсем сама. Все още има хора, които не са ми обърнали гръб. Върни ме където бях и се махай! Не е възможно. Откъде имаш това? Не е възможно. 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 Осъзнах, че понякога любовта е една илюзия, която може да се превърне в опасно проклятие. Приятелствата често са нетрайни, а накрая теб остават само родителите. И все пак, Ардек. Искаше ми се да беше тук. Време беше Ливия да срещне единственият ангел на земята, който живее като човек. И все пак Анжела никога не бива да разбира истината за произхода си.